Как матрешка сивая во сне. Да прашваме в Русия. Айде да чадо хек са да започне първо. Дай ва се. Ех, каква усмивка, чаровник. Стига се въртя, няма нищо отзад. Няма да охапе кучето. То спи. Е, събуди го. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод, където ще реагираме на странни неща. Колко странни и ние не знаем, сега ще видим. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и ARDES. А сега, приятно гледане! А така, изобе да си. Когато кон си играе с играчка. Мале как се радва обаче! Аз мисля, че за друго се радвам. Монстъре! Били... What? Чакай, това как е възможно? Май си... Окей! Много добре се е получило. Това си ти във фитнеса. Я да видим. Гледай сега как ще го дигна бата без проблем, гледай сега. Той е прат на човек! Съмнина! Оооо, горкичкия! Оооо, виж го колко е сладко! Ама ще се опита да те изяде! Просто ще видиш как ще го отхапе. Това не се прави в устата, а в носа, докато спиш така. Брат, не знам какъв му е проблема, аз ако се събуда в такова състояние, ще се радвам си. Аз бих се събудил още след първото. А, това е VR! Мале, как пищи жената? Леле... Бои! Добре, бе... И на всичкото отгоре това беше в мол. И всички се смееха. Това е тренировка. А, това е чула... Туш! Победиха те! Е, гати бейт. Ооо, как да караш ски през лятото? Не, по-скоро как да не падаш от това. Защо казах да не падаш и веднага пад? Где да си пътя, бе, приятел? Човек! Удари се някъде. Не се знай колко пътници имаш, а ти караш без да гледаш. Да не е за... смисъл... Може би за... Лео го дърпат, окей. Този как ще... Ти си като хипопотам, айде... Мали... Идиот. Плас! Това е битка, брат, че ако бях на място на това със синята дреха, директно ходех да поклоним. Оооо, това е много яко! Човек! Ако искате да дадете 100 лева за... Ау! То си връщна в окото, бай. Заседна на края. Заболя. Ей, за това не обичам парзалките. Айде, пляс. А, как мислиш да го оцелиш? What? Защото мисля, че сега няма да му изплува, защото се заклещи в плъж. Човек! Как влезе в него, не знам. Ооо! А вътре има крава! Този си вози кравата в колата! Ти е баваш ли ме? Като няма пари за камион да я пренесе както хората. Уау! Какви откачалки! Бягай! Бягай! Моля те, хвани детето и го вдигни на високо и го пусни после. Мале, на този в главата ще отиде. Да. Замина, замина, замина. Съсипаха му вечерта. Да, определено. А не, той е пиян той. Това е Канела Чалендж. И аз съм правил подобно нещо. Я да видим какво ще направя. Мисля, че това няма да е толкова неприятно, ако го погълниш като хората. А, така, в окото и го ще карай. По-скоро ушите и напълни. Вода, вода! Дай, дай на жената, бе! А, това дете ще го издуха! Уууу, стола го удари! Този е катастрофирал.
Ударим се във знака. На колата. Най-якото е, че на колата след това нещо нямаш и нищо. Сега ще има човек вътре. Може би. Айде. Край. Остана си горе. Пляс. Оттам момичето се засилва. Е, не го дароха. Водолазо. Айде, водолаза остана на сухо. Уу, варан! Маля, той как ще я нападне. Зайче? Има състезания? С зайци? Не знае. Да, много животни има. Айде. Оле-ле, тази се наяде с трева. С богом лице. Маймунке, здрасти! Дай 5 точки! Чукни тука. О, тия маймуни, знаеш какви кръци са, човек. Абе, сега ще видим, я. Е, това е крадеца. Уууу! Айде! Къде е скъпото? Избяга! Брат, аз ако така маймуна ми открадне нещо, то аз няма въобще да гледам да видя на къде ще отиде. Директно я хващам и я пребивам. Гония, бе! По-бързо! Не, аз съм няма хващане. Този сега ще се обърне, нали? Защо не седна на лодката, бе? Пляс! Още не е потеглил и вече... направи един провал, браво. Не! Не! Не се надвисва и така, не бе. Добре, сериозно. Juniper, you're okay. Все това си ти на лодка. Не, аз никога не бих се обърнал. Ооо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 о Мале, това беше яко. Този идва с скейтборд ли? Какво? Това ще удари толкова тежко главата, че... Мале! Ай, загина. Какво трябва да гледаме? Мале, сериозно! Не носи бери семки, брат. Дами господа, ако не сте виждали как сте прави любов до сега, да знаете така става нещата. Майка не. Усещам нещо. Айде малко и кафяво пусни. А те правиха снимка на момичето. Замина сватбената рокля. Кажи ми, че това ще сгази всички, моля. Мале, направо я разби човек. А всъщност не я заболя като гледам, но целият лед замина. Пич. Е, почти стигна. Еми, така става през зимата, като се опиташ да стигнеш до вас по-бързо. Какво има вътре, да видим. Парцал, чорап, камък. Банан! Омага, мисля, че знам какъв ще стане. О, моля те, не. Пич, не. Моля те. Внимателно как ще го... What? Е, това е монстър след купон. Да. Какъв това чайник на... Не знам. Делва беше, не беше чайник. Леко са стъклите бутилки. Айде, ай, парът. Ай. Дистанционното... Всичко замина. Шампанското... What? Е, утре ще изяде, спокоен. Наядане. Оу! Мене... Да, цуни го още малко, цуни го. Той ще цуне след малко. Да, наистина. Аз съм имал гадни случки с улични кули. Кули? С улични кули? Айди, изправяй се, продължавай си видеото. Ужас, какво ми става? Това е нормално за Васил, просто се прави, че не му се случва по принцип. Така, както казвах, като цяло имал съм такива случки с улични кучета, които са ме гонили и да. Ако видя някой по-голямо, изобщо не се доближавам, пък... Тази си е гущава тигър, защо не? Единственият звяр, който бих гущнал е монстъра. Не, аз обаче не гушкам, аз ще изям. Ще ми изям теж, добре.
Оу, ядене! А какво е това всъщност? Палачинки? Бухтички? Какво? Не. What? Айде, ами ако скок се хлъзнеш, брат? Уоу! Ау, ей така става, като не си прибирате колата в гаража зимата. Не всички имат гараж, Васе. Е, и това е така. Чакай, той в момента си е включил парното, мале, разтопи го. А това топи, какво бе, е? А, той боядисва, въй! Мислиш, че е някакъв домашен трактор преди да видя белите неща. Бялата боя. А, защо за бога свалят боята на тази кола? Представи си колко е силна тази струя. Брат, ей това ще го взема и ще го пробвам върху окото. Какво ли ще се случи? Мерси, аз ще го пробвам в г***. Монстре! Духай, а така. Издухай го. Издухай тази гадна боя. Лоша то боя. То не, че бялата е много хубава отдолу. Духни фарчето малко. Да, така като гледам, пожалтяло е. Има нужда. Да ходи да го полират. What? Така, как става това? Ами, не знам, аз съм го виждал само по филмите. Обаче, много бих желал да го видя на живо. Но не и когато съм в лодка. На пътя, аз бих желал да те метна вътре. А, не! Не може. Аз така и не мога да плувам, пък в това нещо... Именно, ще умреш директно. Монстре! What? Чакай, какво е това кръстовище? What the fuck? Абе, бе, вие урекли сте. Брат, какво става? Това е нещо нагласено. Чакай малко, защо всички коли са еднакви? Всичко е CGI. Всичко е CGI. Това просто... Снимали се кръстовището няколко дена подред и са нагласили колите така, че да не се удрят буквално все едно. Да, вау. И някой нарочно са минавали, смисъл... Не, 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 тия колите една след друга деца, те са буквално една и същата кола, просто копирана. Ами хора, тук ще приключваме с днешния... Брат, млъкни! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай бай! Yeah!